Благословен Бог наш, всяко сега и винаги и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю небесен, утешителю души истините, който си навсякъде и всичко изпълниш, съкровище на богати и податели на живота. Дойди и се сили в нас, очисти от всяка скърбка и спаси благи душите наши. Святи и Боже, святи и крепки, святи безсмъртни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Дух, и нине и смърт, и во веки веков. Амин. Господи, благодаря за всичко. Божията благодат да е с всички вас.